Дай да видим сега тази... По-малката. По-малката, ето е по-малката. Давай. Дай под колата. Е там някъде беше под тия чаши. На колко ще я сложим? На 50? Няма, там има някаква дупка изпред. Ето, колата. Да. Дини сега малко. По-наблизо до знето. По-наблизо. Едър бронз. Да. На 40. Ма сложи линейката, да. Да. Сега на 50. Махни само линии. Да се вижда, че линиите там махни. Не да си вина около. Няма да тя пластмасова, как ще? Да, няма, нали знаеш? Чуваш ли? Перфектно. А това на слушалка как излиза е било майка. Е още по-добре. Но нали трябва да го покажем под камера. Камерата няма слушалки. Да. По-друго да слуша. Ми виж сега. Друго дупки няма прави. Това те големото... И аз слушате да го видим това нещо. Ама няма къде да Това не трябва нова дупка на това. Това е хубаво да бъде на 70. Не. Това го фаща повече. Добре. Нищо да я спираме. Типса да го сложим. Това е на колко. Въди го, ще слова сам. Давай. Няма никой. Няма го хопът. Добре. Нищо нека да се види просто каква е разликата между приборите. Просто не да пусни малко искаш. Каза, че слова сам. Това е общо. Всичко е гей поста. С някакъв пич реши. Аз съм така. Аз съм на тази работа. Где ми гъба за тебе? Где? Ефектен си ти ги купаеш. Опа, другия път, това ход нещо. А няма нищо. Не си грундирал. Има нещо много. А? Има къде не. Да я дай малко назад. Нещо като фолио има. Сега може да е тук. Може да е сит. Да пусна друга машина. Дай да го това да го... Да го махне. 35. Няколко супер слабичко. Ама не е дупка, не е дупка, само да го шкарпиш. Да не става дупка, не трябва да има дупка. Ще разбутаме полигона. И само повърхностно малко да го оставиш. Това нещо дръбно. Дребно е, има нещо. Съчничка я. Нещо дръбничко, да на това чиста. 35 лева. Ого. Добре, махни се. Да, въртай го настрани. Добре, тук е републикански динар. Ще го сложим на 27 най-малката дупка.
Качвам. Добре, на 30. На 30. Ко? Ще да те снимат. Не бе, аз снимам само краката, бе. Добре, на 27. Добре, на 30. Тук пак има 36 от другия сигнал. Отгоре. Пак има част от това. Я? Да не е дупка. Изкарано, не. На 30. Къде да това, бе? Не накъсано парче фолия. Добре, давай. Не, искам да видя. Добре. Просто пусни твоята машина. Какво каза? Пусни твоята машина. Денара е на 30. На 30. Добре. На 40. Махай, махай, махай. Дай на 40. Слава. Как слава вече? Не, на слушалка ще го чуя. Не слава, може. На 30. Махни го. Добре. Махай, де. Добре. Този на 40. Води. Дай на 50. На 50. Чува се. Това не е ли? Много ми е интересно, Део се как ще чува е това на метър и другото към банката. Еми, Дай канта, Деуса сложите долу. Това с дискриминация Цяло. ли? Ако има една програма без дискриминация, какво? Не. Дай това, дай подковата, бе. Дай подковата. Къде е подковата? Аз имам една програма, дето ще им това Не. Дай Сега няма подковата. да тръгне тази бяхме ще последно. дискриминирам. Няма да тръгне на тази бяхме последно. Дай Не подковата. стръгва тя. Нема, да, Колата на 40 е. Ами няма дупка. Няма дупка, има на 30. На 27-8. Сега ще видим дали с дискриминация. къде е подковата? Програма, дето ще дискриминация, по-дълго. Това Унази е на метър мога да се дискриминация. Оптимистично, но ще направи. Дигни да видим докато това е. Чакай. Изчакай малко. по-нагоре имаш. По-нагоре това мога да го сложа на 60. Ще го сложа и двете. Малко да те засилям. Давай. Каса е малко друго. Добре. Каса, пусни са каса. Добре. Красио. Пускай го. Какво става сега? Дай подковата да видя, че е такова, че има дискриминация. Скоро пусни дискриминацията. По-надолу. Добре, ела сега да тебе.
Това е на метър. Метър дълбочина. С по-малко. Дай да сложим една големата, бе. Да. А, Сложи петълка на 60 санти да видим какво ще прави. Дисponираме петълка на 60 санти. Я сложи Това е това. по-малко. На 60. Я сложи това подковата по-дълбоко на 40 на 50. Няма дупка за по-дълбоко. Там 40 е. Давай да викнем Не мога да хване. Не, няма да влезе. На 60 не мога да я хване. Сложа там под колата, не Сложи там под колата, там не мога да я хване. Много е дълбоко. И ги хваща хубаво желязо. Така? Мишина не. Не е железарка, разбираш. Само цветно. Нали, не, че не хваща желязо, ама не е... Да видим дали ще да дискриминира на по-дълбоко. Не мога хванеш, не мога хванеш. Малко са. Спири. Да, я сложи една дупка на 40 нека да го... Дай да видим, добре. За това, за подковата по-дълбоко малко 30 да. На 40 нещо е такова. Няма. Нали я слагай там. Това е по-нагоре.